И здравейте хора, ние сме Win the Darkness и днес ще играем на Агарио. Аз съм Жан the Dark и тук при мен е The Tropic Gamer. Ей! И Днеска да, си играем Агарио! Да, както аз вече казах. Както виждате заглавието. Да, аз се пиша Жан the Dark. Както ми е. Ти ще виж аз как се пише. Някакъв здеш на едно място и го изядох. Хора, да ви кажа едно нещо. Не мога да играя тази игра. Просто така. Аз мога. Аз пък не мога. Ти имаш късмет. Абе, с кое се раздвоявах? Ой, толкова е голям. О, не! С кое се раздвоявах? Не помня. С това. Изядох го. О, Изядох един. С Space ли се раздвояваше? Да. А пък с W се идва. Fuck you, Обама! Обама, брат. Thank you for feet. No. No. Yeah, fuck. Fucking shit. Fucking Но... Кракен. Някакъв спиш Кракен. Ела Кракен. Така. Абе. То се хвърли в мене. Не, брат. Искаш да се срещнем някъде? Ние ще видим без това. Fuck! Умря ли? Шибания крокодил. Изяде ли то? Да. Аз те позволявам на никой да ме яде. Как доджвам? Просто как доджвам? Аз изядох една. Махай се! Има някакъв деца пише яка-кака. Това съм аз. Сериозно? Бляга! Така, аз съм голяма. Видни му е. Бега. Така де. Как ти потезям, бе? Фак. Ти сам си даде. Защо? Има някакъв дето АФК. Що му е зелен? Fuck you е. Fuck you е. Вече има някакви много по-яки скини. Не! Съединих се. Умря ли? Ой, но, не съм. Агарио! Ела да те изям, Агарио. Не, вече не идвай. Умри. Някой се спал на Егорки го изяда. Аз съм бил такъв нов някой. Утко! Изгоня някаква змия. Утко! Някакъв идва. Ой, Биг Бен. Махай се. Не, брат, какъв този е. Какъв този е. Умри, бе. Гущер! Фък. Не, само се развява. Брат, не. Страх ме те да обикам. Какъв си ти? Мерси за фида. Войкъв голям изядох. Аз съм си големичък. Аз също. Брат, аз съм махал тук. Кой ще кажа съм? Умрях, някакъв гигант ме изяде. Бях стигнала. Колко? 600. Фак, но... Остана. Ти пък, що се вериш толкова за такава игра? Защото така. Мрази да... убиват. Как ти знаеш? Къде си ти? Не знам. Фак. Не. Хора, скипна малко. Така, хора, завърнахме се и сега да ви малко шопа. Защото... Защо не? Сериозно. Къде се взема пари? Виждам някои хора бая пари дават само за едни скинови. Това е... много тъпо. Как питате мене? Пак? Ти да не умря? Не. Окей. Фак. Не. Изяди ми едната част. Много съм тъпа. Ти мен питаш ли му? Ела ти бананчета. Искам да вземам бананчета. Не. Останах супер малка. Почти умрях. Умря ли? Почти. Къде? Фак! Къде след дойда? Ще помогна. Да. Не, аз ще видна. Аз съм малка сега. Но отивам към горния ляв ъгъл. Ясно. Аз съм яка муха. Брат, ще посъветвам едно нещо.
Там много големи. Добре, аз съм в горния ляв ъгъл. Точно там. Аз отивам. Да. Това ти ли си? Не, идвам. Аз изядох двама. Аз майта видях. Ама не съм много сигурен. Ти отиваш ли? Не, аз съм там. И аз почти. Те ще се скрив и тия. Не! Затиснаха ма! Бананас! Не! Бананас! Фак бананас! Изядете. Изядете. О, е. Умрях. Много ясно. Защо да не умра? Какао. XD. Ай, горди се. Знаеш, кога аз викам долу левия ъгъл? Добре, чакай. Атаме. То се АФК. То се бот по-скоро. Fuck you, Какъв то се? Така. Добре, я отивам в долния ляв. Нали долния ляв? Да, хора, да, знам. Много съм. Не много малко хора съм. Фак, аз стигнах там и има 50 000 човека, ама... Както да е, те си тръгнаха. Вече аз още мога да седя така. Аз съм, да. Но яко съм затиснат в ъгъла. Аз тук ще ям колкото мушици има. Фак, бе, змия грозна. Да ти съхни кожата. Мисля, че ти да кажеш друго. Зми, няма... Да. Ето то! Това ти ли се? Да. Не, бе, аз трябва да го взема. Не. Ето Feed me. Няма. Feed me. You feed me. Факал. Fuck Интересно ми. Fuck wow. Фид, има малко е. Къде си, бе? Ай се разменим фид. Брат. Аз ти дам... Не. Бе, каква дамичка, бе? Аз избягах. То и аз. Ти там бягай. Така се разделиш на толкова части. Сега ще разбера. Не, брат, бягай, бе, Джумбо. Fuck you, е! Fuck you, е! Няма. Бащам, дразниш ме. Къде си? Ще имам проблем след клипа. Хитро са Добре, бе, ще фидна, бе. Не, ще му издат. Не. Вай, не можаха. Вдали са на 4 и не можаха. Не, то сега ще ме изди. Не. Хора, мисля това да е за епизода, тъй че... Да. Ай, чао.